Днес ще ви покажа най-големият двустаен апартамент ЕПК, който съм виждал в моята кариера до тук. Почваме от пола, който не е никак малко между другото. Вижте, място за още по-голям диван. Тук е трапезарията с кухненската част. Имаме излъз на тераса. Елате да ви покажем. Долу може да се види игрището зад мен. Децата могат да си играят и вие да ги гледате. Но това не е всичко, защото е време да ви покажа в огромния коридор и спалня. Тук има място поне за едно колело и един обувалник. Влизаме в немалката спалня с огромния гардероб. Но банята с туалетната си има отделен душ и отделна туалетна. Може да се загубиш. Така че сега все още нямаме планове тук, нямаме електричество, но когато пусна тока ще ви го покажа. 57 квадрата площ, четвърти жилищен етаж, Кичук, Париж. За огледи, бъдете ми се.